А сега тук в студиото продължаваме с една от много важните теми. Двуцифрена инфлация, непрекъснато растящи цени, ниски доходи, преизчисляване на пенсии. Така можем да опишем социалната реалност в България. Данни на Евростат показват, че над 30% от българите живеят в бедност. Кой е ключът към по-добра социална политика и какви бяха управленските грешки? Ще коментираме сега в студиото заедно с гостите Зорница Русинова, председател на Икономическия и социален съвет и бивш социален министър, и Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро и на двете ви. Добро утро. Добро утро. Да започнем с това, с което анонсирах. Ниски доходи, висока инфлация, непрекъснато растящи цени. Това ли е социалната реалност в България? Госпожо Русинова? Изправени сме пред наистина сериозни предизвикателства и пред много тежка зима, която ни предстои, с наистина последствия от война, COVID, растяща инфлация. Хората са застрашени от това, че са в постоянна неизвестност какво ще се случи на следващия ден. Затова голямата задача пред всички нас е първо днес да имаме така достатъчно активност, всеки да даде гласа си, но от тук нататък да има разум в политическите сили, които да стигнат до бързи решения, така че да може да се сформира постоянен кабинет, тъй като това, което ни предстои през следващите няколко месеца, са големи предизвикателства. Не само за хората, не само за работещите хора, за пенсионери, за бизнес, за всички. Това, което от 1 октомври беше направено с преизчислението на пенсиите, разбира се, няма нищо лошо в това да се дигат пенсиите. Напротив, всеки един ход за дигане на пенсиите е добър. Справедливо ли беше това обаче? Но въпросът е, че има хора, които са ощетени. Това е един метод, който, за съжаление, не показа равнопоставеност между всички пенсионери и в стремежа си да бъдат до някаква степен изравнени по-старо отпуснатите пенсии с новите пенсии, отново се получи дисбаланс. Тоест, категорично мнението на хората, които сме работили с години в социалната система, е, че не трябва осигурителната система да се дебалансира за сметка на социалните помощи, а по-скоро да се създаде стабилност в осигурителната система, защото тя гарантира не само пенсиите, тя гарантира и обезщетенията на хората, когато останат без работа. Тоест, ние трябва да мотивираме работещите да продължават да се осигуряват, а същевременно да се осигурят достатъчно средства в бюджета, така че и хората, които са с много ниски доходи, и пенсионерите, и хората, които имат нужда от подкрепа, да могат да получават адекватно социално подпомагане. Много са въпросите, които се поставят пред следващия кабинет. Това, което според мен е изключително важно, е първо да се поставят ясни цели по отношение на ориентацията на България като евроатлантически ценности, да има ясни срокови ангажименти на правителството по отношение на темата за влизане на България в еврозоната, да има ясни икономически мерки, които ще гарантират на това фирмите да имат стабилност и предвидимост на дейността си, защото ако бизнеса не осигурява достатъчно и адекватни и високодоходни работни места, тогава, разбира се, цялата социална система ще страда. Затова е много важно политическите партии да седнат на масата и да се обединят около няколко важни приоритета за страната. Това, което видяхме в кампанията, е изцяло липса на политически дебат. Едно наддаване, колко ще е по-висока минимална работна заплата или пенсия, което всъщност не е целта на избора на нас, гласоподавателите. Ние искаме да видим всъщност как тази минимална работна заплата ще стане по-висока, как средните доходи в България ще станат по-високи. И като си говорим сега за минималната работна заплата, госпожо Минчева, вие като заместник-председател на Българската стопанска камара, какви са предизвикателствата, пред които са изправени работодателите и във връзка с минималната работна заплата? Вие сама започнахте с новата реалност. Аз исках да ви коригирам, че тя не е само социална. Високите цени и инфлацията засягат и българските работодатели, и българските производители, и българските търговци. Всички засягат. Всички са засегнати, така че ние трябва да мислим как може да се намали темпа на растеж на тази инфлация, за да не продължат да растат цените с темповете, които бяха досега. Какви са решенията изключително на работодателите? Изключително важно е да се запазят в следващия бюджет компенсациите, които са за бизнеса, за цените на електрическата енергия.
да се предвидят компенсации и за газа и да се осигурят регулярни доставки на газ, колкото и България да е малък потребител. От тук нататък всички политически партии идват с така големи социални заявки, но в така единици изказвания на политически лидери се чува как всъщност ще се обезпечи финансирането на тези социални политики. Това може да стане единствено чрез стимулиране на инвестициите. Ние имаме един план за възстановяване и устойчивост, който на практика по него се отвори на една схема. Както тръгнахме от самото начало с забавяне при формулиране, кои проекти да са вътре, едни отпадаха, други се появяваха. Сега вече имаме одобрен план, а все още много бавно се случват нещата. Така че инструментите, които имаме в ръцете си, ние трябва да ги използваме максимално, за да създадем среда, която да стимулира инвестиции. Целият свят е в криза. Ние 2 години се борим с икономическите последици от здравната криза, предизвикана от COVID. Сега ще се борим с икономическите последици, които предизвика конфликта в Украина и съответно санкциите, които се налагат. Това е цена, която ще платят всички. Въпросът е как да направим тази цена поносима и това трябва да стане с наистина фокусирани мерки, поне в краткосрочен план, за да могат да бъдат подготвени и гражданите и бизнеса да преминат през тази криза и все пак и да я ползваме и като възможност, защото в времена на криза са най-подходящи за извършване на така необходимите реформи в редица сектори. И сега, както вие споменахте, тепърва ще усещаме икономическите последици и в тази връзка. Още в началния анонс споменах, че повече от 30% от хората у нас вече живеят в бедност. 49% пък от хората над 65 години са в бедност и социална изолация. В тази посока, госпожо Русинова, какви мерки трябва да се предприемат от следващото правителство? Наистина, на първо място имаме достатъчно финансов ресурс от европейски средства. Това е трети програмен период за България. Имаме достатъчно опит и капацитет. За съжаление, това е първият програмен период, който имаме повече от 2 години забавене. Всички европейски програми на практика почти вече са одобрени. Тоест, трябва максимално бързо всичко, което е насочено към подкрепа на бизнеса и подкрепа на хората през основно програмите, свързани с конкурентоспособност, човешки ресурси, образование, инвестиции и иновации, да тръгнат максимално бързо, за да може наистина не само да се преодолее кризата и тази зима, която ще бъде много тежка, а да мислим и с хоризонт за 1-2 години напред. Плана за възстановяване. Това е ресурс, който в крайна сметка трябва максимално бързо да бъде мобилизиран. Основните неща, които трябва да се направят още в първите дни, е да се предприемат сериозни мерки, за да стартира подготовката на бюджета за следващата година. Разбира се, служебния кабинет най-вероятно е стартирал с чисто процедурните параметри, но трябва да има наистина добро съгласие на политическо ниво, какви да бъдат приоритети, защото социалната система не може до безкрай да раздува разходите. Виждаме, че това в един момент става за сметка на външен дълг. Това, разбира се, ще обремени всички нас, работещите, а и нашите деца в последствие. Тоест трябва да се вземат разумни решения и балансирани, как от една страна да се подпомогне бизнеса, който трябва да продължи да съществува, защото ако не се подпомагат малките и средните фирми, те загиват в момента. Големите фирми също страдат покрай газова криза, инфлация, високи цени и така нататък, но те са гръбнака, който трябва да създаде работните места. Същевременно много хора загубиха работата си и загубиха качеството на работата си. В момента като статистика ние виждаме добри нива на безработица, но това, че голяма част от хората се преориентираха към други професии, към заетост, която не им позволява същите доходи, а инфлацията изяжда и доходите на хората, които са били с добри заплати доскоро, също трябва да бъде една от приоритетните задачи на новия кабинет, така че да се започнат сериозни инвестиции
инвестиции в квалификация, в дигитализация, не само на ниво управление на държавата, не само на подпомагане на бизнеса с технологии и с влизане на трансфера на технологии, но с дигиталните умения на хората, защото това е един от ключовете в последствие човек да може да си намери работа. И разбира се, пак подчертавам, че трябва да се търсят решения, така че хората, които са в наистина бедстващо положение и в изключително лоша социална позиция, да бъдат подпомагани. Това са основно възрастните хора, които, за съжаление, не само с плащане могат да бъдат подпомогнати, защото голяма част от тези пенсионери и възрастни хора живеят в малки населени места. Те нямат редовен обществен транспорт до големия град, нямат възможност редовно да си пазаруват, имат затруднения да имат достъп до болничните заведения и здравеопазването. Т.е. трябва да се подпомогне целият пакет от услуги за всички тези хора. И да няма тези неравенства. Публични, за да ги няма тези неравенства, защото знаете, че за един пенсионер най-големият разход са скъпите лекарства и невъзможността да може спокойно да бъде обслужван от системата на здравеопазването и от социалната система. Тоест всички тези неща трябва да се гледат в пакет и в комплект, но да мислим и с един поглед напред, тоест да мислим малко повече напред какво ще се случи с България през следващите години, защото от гледна точка на европейски средства, от гледна точка на перспективи, ние в момента наистина имаме възможност да поставим 3-4 приоритета, които ще изведат икономиката ни на по-различно ниво, ще могат да насърчат инвестициите, защото в последните години виждаме, че има наистина и спад на инвестициите. И тогава всички ние ще можем да се надяваме да живеем доста по-добре. И тук в тази връзка, госпожо Минчева, няма как да не поговорим и за това как могат да се подобрят условията на пазара на труда и как могат да допринасят в тази посока и работодателите. Вие вече споменахте, че трябва да продължат и компенсациите. Компенсациите са тема, която е актуална в момента. Тя е реакция на това, което се случва, защото компаниите не могат да се адаптират толкова бързо. Част от тях пренесаха тези високи цени върху продуктите си, друга част не могат да ги пренесат, не могат да се справят. Тези, които искат, например, да се сменят горивната база, трябва да преминат през промяна на комплексните си разрешителни. Това е един дълъг процес, който изисква едно внимателно планиране и в това число и подкрепа от държавата, ако щете, която да осигури тези процеси, фокусирано да се случват доста по-бързо, да не да отнемат месеци и години. Аз искам да се върна на темата, която засегнахте за хората с ниските доходи. Очевидно в краткосрочен план на подкрепата чрез подпомагане ще бъде най-ефективна, но е крайно време ние да погледнем към структурата на тези хора, които са изложени на риск от бедност. Да отделим тези, които могат да работят и тези, които не могат да работят, каквито са пенсионерите и хората с определен вид заболявания, които нямат физическа възможност да се трудят. Но всички тези, които са работоспособни, да се обърне внимание на образователния им профил, защото статистиката показва от много дълго време, че колкото по-ниска е степента на образование, толкова по-ниски са доходите, които едно лице може да получава. Оттам нататък, ако погледнем от другата страна на монетата, кой е този, който осигурява по-добрите работни места? Нека да погледнем и структурата на нашата икономика и кои са икономическите дейности, които генерират най-много работни места и да се замислим това ли искаме да бъде същия модел, който да възпроизвеждаме в бъдеще. Искаме ли да развиваме високотехнологични икономически дейности, тези, които дават висока добавена стойност, тези, които могат да привличат българите да остават и да се завръщат от чужбина и по този начин да се създава една среда на добри качествени работни места или искаме да продължаваме да развиваме сектора на услугите, например, и друг вид дейности, които не могат да бъдат структуроопределящи и да очакваме да генерират високи доходи. На финала на нашия разговор, защо е важно да се гласува днес? Първо към вас. Важно е, защото това е една гражданска отговорност. Колкото и човек да не намира този, който ще изрази точно неговите очаквания, в крайна сметка ние не може да смятаме, че някой друг носи отговорност за нашия живот. Госпожо Русинова.
Важно е всеки един от нас да изрази своята позиция. Важно е да гласуваме, защото колкото по-висока избирателната активност... За кратко, защото виждаме и картина за това как председателят на БСП Корнелия Нинова гласува в момента, упражнява правото си на глас. Кажете ни сега. Важно е да бъдем активни, за да упражним гражданската си позиция. Защо? Защото на практика от всеки един от нас зависи какво ще е бъдещето на България. Добре, благодаря ви много за този разговор.